Манчеви направиха в казиното. Ама не беше кой знае какво. А Георгиева ходи чак в Сухиндол за вино. Абе, хората не жалят ни пари, ни труд за такова нещо, че ние да не сме нещо по... Ти да не мислиш, че на мен ми е притрябвало всичко това. Ама нали ще кажат, едно дете пък става някак си неудобно. Тортата. Бежанек! Не да за малко, че да не слизам. Охо! Къде да стоварим този материал, а? Че за какво ми е? Айде, отваряй по-бързо. Абе, не ми трябва това, бе, човек. Абе, не ми трябва. Какъв въздух е? Тия павета сега... Хвани хубаво. Чакай да... Да знаеш как съм карал с тая торта? Ще ти... Донесах тортата. Браво, Минчо. Иди да виж. Държ малко. Ако те питат откъде ги имаш, не съм аз. Екстра винчето! Бях ги обещал на един приятел. Пътека щял да си прави. Хора сме, трябва да си помагаме. Обаче като наближавам, гледам един ме дебне. Дебне отсреща. Натискам гъста и профчавам край него. Обаче... Сега на къде? Късно се връщам. Викам, само при Бежанак. Хора сме, трябва да си помагаме. Минчо. Минчо, ще ни докараш някоя беля, Минчо. Разправим аз, друго си е тук. А те... Комшо! Вземи да си подсладиш душата.
По какъв случай? Абе, голям удар направих при карата. Като имаш преди, че от 60-ти въпрос нататък ги бях минал само отгоре. Браво. Значи вече край. Той е последен ли беше? Има още един. Ама този беше много страшен. Абе, трудно било това задочното. Не питаш ли ме какво ми е? Много се проточи. Няма как. Трябва. Вие какво нещо готвите? Какво става при вас? Тая подготовка... Криеш нещо от мен. Твоя поглед смутен. Твоя поглед смутен. Какво си мислиш ти, бе? Че ще ме оплашиш ли? Не си познал! Каквото и да правиш, аз имам свидетели! Ти ли бе, Первазов? Аз я! Ти ли бе, Первазов? Ти ли ще ми вадиш свидетели? Съдът на документи ли ще вярва ли на твоите свидетели? Ти пикая на свидетелите. Слушай, баджанак. Баджанак. Чакай, съдът на документи ли ще вярва ли на неговите свидетели? Баджанак. Чакай, документ имаш ли? Минчо, моля ти се, остави го. Свидетелите знаят, те ще докажат. Дойди, ще се яват съда и ще докажат. Ще докажат! Документ имаш ли? Гледай, Минчо. Краставици имаш! Ще докажат! Иване! Ще докажат! Върви си по пътя. Има къде да се оправите. Какво сега? На тебе говоря. Сякаш сте деца. Точно така. Хайде. Документи не съм имал. Хайде, бе. Свидетели. Минчо, Тимо! не дей бе, Минчо. Ти му вадиш натурален, той те плаши със свидетели. Успокой се. Успокой. Еми, не дей с лошо бе, Минчо. Стига де. Стига де. Това можеше да не му го слагаш. Ще му се смеят. Все пак казарма е. Стига. Ей. Може ли бирата да се изтоди? Има време. Няма време. Има. Няма. Няма време. Сега ще започнат да пристигат. Да имаме още 1 милион работи за свършване. И това дете го няма никакво да помогне. Ти до колко часа му разреши? Да знаеш, ти ще отговаряш, ако нещо му се е случило.
Добре, добре. Ела, моля ти се. Ами... Да не е малък. Нали знае, че... Примоли се. Последен ден с приятели. Няма къде да идеш, ще се върне на време. Дано не му се е случило нещо на това дете, че нощес го сънувам като бебе в количка. Аз бутам количката, а то ми се смее. Глупости. Бебета, колички... Глупачка съм аз, че оставям всичко на тебе. Ти винаги ще забъркаш някоя каша. Да знаеш, че ако не си дойде до половин час, ще тръгнеш да го търсиш. Разбра ли? Ако го знае, къде е сега да ида? Пилета! Риба! Кебабчета! Кюфтета! Аз, например, може да не съм прав, но кюфтетата без лук не ги одобрявам. Четахте ли статията за лука? И при нас възникна въпросът. Защо има неудачи с червения пипер? Аз им отговорих. Защото няма кой да копае зеления. Правилно. Ако си е така... Мерси. И при нас в службата монтираха автомат за кафе. Унгарски. Пуснеш 20 стотинки и чашката пада. Аз нали сега се връщам от Габрово? Бих се при един
приятел. Гледам цялата стена автомати, копчета, стрелки. Просто да се шашнеш, кое да натиснеш по-напред. Значи пак не може без човек. Луноходът не е ли един автомат? Пращаш го горе. Ей там. А го командваш отдолу. Траектория. Апогей. Перигей. А той луноходът, той си пъпли горе. Ти от тук, отдолу. А той горе. Вляво. Дясно. Изпълнява. Къде ще ходи? Абе, къде е му? Един момент. Ще отида да видя. Къде ще го търсим сега? Боже, това дете ще ме накара да откача. Може ли сега да оставим хората и да хукнем да го търсим като луди? Ти никога не си го бил, но сега заслужава да му теглиш такъв бой, че да помни цял живот. То ми преждаци. Съседки, къде ви е отцета? Заповядай. Мерси. Как можа да се метне целия на тебе с този твой отвратителен характер? Как не можа да вземе и тоничко от мене? Ох, Боже! Абе, сол не. Сол къде има? Сол, е. Няма ли кой да налие по едно вино? Айде, добре. Аз съм на ракийка. Да, добре, инициатива. Ако А налете. хляб малко. Да, благодаря. А, нали. Това ще ренци. Глава не бодех. Стига. Мерси. На здраве за новобранеца! На здраве! Ето, не го виждам. А, на здраве! На здраве! На здраве, върточет! Че се уютихме. Добър вечер, другаря Недев. Ние с вас сме се виждали тук из вилната зона. Приятно ми е, Минчев, мерси. Мене също. Ние с Йонко сме Йонко! Ние с Йонко сме боженаци. Да, знаем се, разбира се. Впрочем, кое беше вашата вила? Моята
Тя моята другаро Недев. Абе, бата, остави човека намира сега. Заповядайте, другаро Недев, хапвайте си и вие, другарко Недева. Пък ще прощавате, че при тая теснотия, нали виждате? Моля ви се, то винаги е така, сърце да е широко. Но някой път, друг път, като седнем, ще ви разправя. Понеже тук има един Первазов, който... Извинявайте, хайде. Ама стига сега Гради лилия, килия, гради лили. Хайде на здраве! На здраве! Айде на здраве! Копчето! Ето го тук! Ето го, копче. Как изхвърча? Заповядайте. Другарко Недева, това е Емо. Дай малко тук ферничките, бе. Много далеч от мен. А така да сложи. Много се вкусно. Дай да видя. Ето, виж. Много добре. Браво. Я. Баба! Браво! Браво! Да, те момчетата винаги приличат на майките си. Чудесен е! Същинската Стефка. Почитай най-много в носе. Да, ми канят! Да. Лев Недев, заповядайте. На такава жена отказва ли се? Дедо беше поканила мен. Моля. Ало, акордеониста, музика! Валс! Хайде, бе, другаре Недев. Щом трябва... Хъвни се. Гостенце, де. Дума! Като я гледам, все на Сюзен Хемшир ми прилича. И ще взема да й го кажа. Вие, когато искате, винаги може да се обаждате от нас по телефона. Вие имате нужда. А ако искате и тази вечер, може да се обадите. Искате ли тази вечер? Аз, например, може да не съм прав. Но тази мазилка не я одобрявам. Здраве! Според мен е добра. Как се е белнала като чайка? Не я одобрявам.
защото е пръскана с варно мляко. Ще минат 5-10 години и ще се напука. Ти моята виждал ли си отблизо? Не се ме виждам. Отбий си някой ден на чашка да видиш как изглежда. Сърди. Казва се Теринована. Как? Теринована! С люда извътре, като люспите на шаран. И на слънце влещи. А не знае. С балкона има малко трудности. Но... А пък тук съм си направил лятната кухня. А пък... Другарю Недев! Какво се чуваше? Ни събарат ли? То се отнася за незаконните, бе. Какво ни засяга една стая работа? Колко е пораснала Наташка? Станала е цяла мома. Да знаете, другарю Недев, че някой ден ще ви откраднем тая хубава Наташка. Нямам нищо против, стига младите да се разберат. Тъкмо ще си имате засука на сватя, другарю Недев. Един момент. Може ли? Добър вечер. Добър вечер. Ето го, бе. Появи се като нов месец. Гей, къв мъжага е станал. Машала! Гледай, какво се го направи нему! Дойде ли си, майче? О, Боже, как са те. Ами, не можеш ли поне утре? Няма да има време, майко. В неделя бръснарниците не работят. Ако знаете каква хубава коса имаше. Вие сигурно сте забелязали на снимката. Нищо. Това са неумолимите закони на устава. И така се е хубаво, момчето. Како, извинявай за малко. И хубаво е, гледай тази красавица, че и аз си имам едно на ум. Другарю Недев, как се казваше това? Как беше? Запазен периметър ли беше? А, той врече. Как ги види чашки? Стани ми. Чашки още на него. Другари! Предлагам да пием за здравето на новобраница. И да му пожелаем отлични успехи в бойната и в политическата подготовка. Така. И в дисциплината. На здраве, другари! Добър час! Хубаво каза. На мама момченце. На кратунката. На мама рожбата.
Бре, пустете му братовчетка. На здраве за новобранската майка Юнашка! Щастлива служба, Жак! На добър час, Емо! Ура! На здраве! И пак ще ти кажа. Сега на мене ме дайте. Това парче искам аз. Неща ще искам скала. Защо не седиш при хората? Бягай, сядай, после ще говорим, бягай. Страшна бълназия, като акумулатор. Само, че големите акумулатори изтощават малките. Бъжа. Абе ти какво вървиш цяла вечер след мен? Маме, аз... Виж. Виж Наташка как гледа насам. Хайде покани я на един танц. Не бива да скучай цяла вечер, момичета. Аз... Хайде, ти не си вече малък майче, трябва малко по... Хайде. Хайде, майче. Хайде. За новобранеца Емо Йонков, румба! Така да я завъртиш, че кокалите да изпукат. Кажи на твоя да си затваря устата. Ще го кажа. Хубава двойка са, нали како? Блазети стевки. Хубава са. Пак толкова ги изкарах. Ох, стига вече, че... Питай го, къде скита цял ден? Друг път винаги се е обаждал. Майчето и майче уной. А днеска? Къде скита толкова? Какво беше това чудо? Отговаряй, като те питат. Питай го, бил ли е сутринта на вилата? Питай. Сутринта къде беше? Беше ли на вилата? Да ни срами пред хората. Ще направят ли това другите деца? Кажи де! Какво да кажат утре зад гърба ни. Коя е тая майка, дето е възпитала такова дете? Какво гледаш навънка? Няма нищо навънка. Хубаво ли ще бъде да кажа така? Кажи бе, хубаво ли ще бъде? Няма я. Да не мислиш, че заради тя да прави всичко това? За тебе я гледай ти! Да ни срами пред хората. Къде се намираш ти? Къде се намираш? Питам те. Бягай долу.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Айде на здраве, тогава да разберем за какво сме се събрали. Прощавай, земля. Да. То малко не иде на челом сега, но поне сме седнали така един до друг. Викам на жената. Какво има? Да вземем ли с тебе? Знаеш ли тия работи, Да? Аз имам едно парцелче, което... Може ли? Каква атмосфера, когато леден. Какъв въздух. Друго си е тук, нали, другата ледена? Каза ли? Още не. Такава лудница е вътре. Аз след малко. Ще ме почакаш, нали? Просто само 5 минутки. Чакай. Дръж. На мъжете пешкир, Мамо. на жените пристилка. Айде. Бързо, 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 бързо. Мамо. Децата са си деца. Половин час да му обясняваш всичко на готово, да му дадеш и пак ще... Нищо, развълнувано е момчета. Да се слегне ръдата! Поставиш едната върху друга. Така. Хубаво да легнат една върху друга. Ващаш дръжката и натискаш. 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 Всичко е в натискането. Абе, вие какво правите тук, бе? Какво правим тук? Цяло Габрово вече затваря с 2 стари капачки. Проста работа,
Въпросът е да се сетиш. А пък аз се чудя защо ми оставят един пешкир и една престилка. Абе, наливайте, бе. Наливайте, бе, хора. Това е Снежи. Това е Снежи. Татко, това е Снежа. Четвърти месец, бе, другаро Недев. И хляба вече не ми се ослажда. Ти ме гледаш този акордеон, хахо-хихо. Да знаеш какво ми е отвътре? Хайде, кое време стана? Сега. Ще се оправи. Няма начин да не се оправи. Как ще се оправи, бе, другаро Недев? То човек ли е да се разбере като хората? Мръсника му с мръсника. Да знаеш какво ми е отвътре? Ние се оженихме. Да, оженихме се. Обичаме се отдавна, тя ме обича. Да. И аз се обичам и вече нищо не може да ни раздели. Стефке! Какво ти е, бе? Абе, хвали ли майчете? Стефно! Какво ти стана? Браво! Как не те е срам? Видя ли какво да прави с майка си? Служете на краката. Абе, ми дай така, бе, жена. Ела тук помагай, хвани за краката. Водица. Ей, сега ще донеса водица. Така. Ей там. Стефке. Успокой се. Ка сега духни се. Напини си водица. Хайде. Няма нищо. Остави. Хайде, успокой се. Стига. Какво си мислите? Казвайте. Престани вече по-добре. Живота да не е игра. Хако-хихи. Татко. Няма да учиш баща си как се правят тия работи. Глупави детинщини. Нека ви се смеят хората. Татко, моля ти се. Аз не съм ти вече татко. Аз не съм ти вече никакъв. Ти сега се сети, че имаш баща. Аз ти казах. Ние с Снежа. Коя е тази Снежа? Как така тръгва с тебе без да се познава? Без да знае ние кои сме. Що сме? Българи ли сме? Цигани ли сме? И кой ще ти храни семейството? Или си мислиш, че комсомола ще ти храни семейството? Жената, децата? На здраве. Абе, мани мазилката, на здраве.
То понеже доктора е заед в инфекциозното, рекал на Первазов. Слушай, бе, Иване, така и така. Обаче аз не мога да го обработвам този парцел. Ако ти имаш желание, иди, копай, съди, каквото искаш. Ако имаш желание. А пък един ден се оправим. Няма се караме, а? А казвах ли аз? Да си останем долу в апартамента и да не събираме толкова народ, а? А ти не. Къща не съм оправила, Курбан нейния ден съм оправила, 18 рождени съм оправила и новобранска вечер ще му направя. На ти сега! Да не останете по-назад от Георгиева. Те безначалник, вие с другаря Недев. Забранявам ти да говориш против другаря Недев! Лош ли е човека? А Наташка лоша ли е? Кажи, бе, лоша ли е? Мълчиш, защото са те заслепили. Ай, стига. Да не виждаш един такъв човек, силен, авторитетен, който винаги ще ти помогне. Утре да речеш ще следваш или нещо друго. Защото навсякъде са свои хора става всичко. А той ще ти помогне, защото те обича. А Наташка, лоша ли е? Кажи, бе, лоша ли е Наташка, бе? Ей! Вие знаете ли какво е любов? До тук ми дойде от вашите помощи. До сега търпях, но сега край! Братовчет, чакай малко. Него ти парче ще го изям. Катерино! Бързо! Абе, какво се щастнахме? Дай бухчата! Дай склероза. Дръж сега, за здраве и успех през службата. А това е бархат. Закачи боята. Идеално за партенки, само че не се намира всякога. Нали разбирате по втория начин? Отивам при един приятел. Така и така, момчето на братовчева. Още на чашка. Снежа! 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 Лелю Михайлова, извинявайте. О, ти ли взема? Един танц? Извинявайте аз. За телефона. Страшно ми се налага да позвъня.
Разбира се, с удоволствие. Чакай да видя къде беше. Чакай, какъв е бил Первазов при доктора? Мене не ме интересува какво са се оговаряли с доктора. Те му всичко са се оговаряли, бе. Ме интересуват документите. Аз имам ли документ? Имам. Аз давам пари, имам издаден документ. Що иначе какво? Съдът вика, най-минчо, натурално. И ето, аз имам документ. Не могло да се определи от един институт на мене ли е или е на Первазов. Кажи, бе, другар, не, на мене ли е, не? На кого? Защото имам документ. Съдът на кого ще вярва? На документи ли ще вярва? Или на един санитар, който ми отрови живота? Не, ще се оправи тая работа. Няма начин да не се оправи. Кажи, врачет. Не се ефективен. По-спокойно. Земляка, че те изслуша и ще помогне, ако може. Нали стои сме хора? То срамота. Срамота е, срамота е, дето вика Рогер Венелия. Язък дето толкова... Не бива така, не бива така. Успокойте се, моля. Всичко ще се оправи. Как? Успокойте се. Брачак, ти имаш ли си, бе? Ето, ми отрови живота. Пази си нервите, ей! Че без за къде сме? На здраве. Видяли другаря пчелар? Адриана може ли да се обади? Кажете и, че Емилия търси. Да, на Снежи. Ани, слушай, нещо много неприятно. Снежи изчезна. Заедно бяхме. Тя сигурно ще дойде у вас. Задръж я, моля ти се. Ти си жив взел с този човек, бе. Този човек, знаеш какво заслужава? Една кюския заслужава. Па да видим, няма ли да излезе. Ще излезе, как няма да излезе? Няма да излезе ли? Ще излезе, как няма да излезе? Няма да излезе ли? Как няма да излезе? Ще излезе. Къде се намира той, че няма да излезе, бе? На здраве. На здраве. На здраве. Кажи сега, братче. Ама така е, бе, така е. А натуралният ли е по-важен или честната дума, питам ви аз? Не, ако ще 1000 честни думи да извади съдът, знае на кого да вярва и на кого да не... Съдът е съд, защото не вярва на честни думи, а на ще документи. излезе, бе, как няма да излезе? Що? Чакай, бе, що? Съдът няма... Тинтири-минтири, братче! Тинтири-минтири. Съда... Що всеки може да каже... Той ми даде честна дума. Айде, гледай се работа, той ще ми каже на мене. Первазов.
Перваз. Даже не прозорец. Перваз. Самбур смежи полуер в реката. Че да видим, няма ли да излезе? Къде се намира той, че няма да излезе? Иска ли ти? Ама разбира се, Ще излезе. Откачен е Перваз Первазов. Майка му стара! А така, ти що не го извардиш някой ден, когато го няма в коливата? И да влезеш. И да му подхваниш парцалките. Братчет! И опа! Да му изхвърлиш парцалите на пътя. До последния парцал. Къде се намира той, бе? Извърди го, братчет! Влез и трос, трос! Всичко направи на сол пипер. Мани го е. Абе, братчет. Ти що не вземеш една балтия и чат, да изчаткаш всичко. Лозе, овошки. Какво ще направи, бе? Нали всичко е твое? Как тъй? Младо лози пък. Нали като спечелиш делото, това не бива. Правилно, братчет, приема се. Никакво чат-чат. Но парцалките, братчет. Парцалките, нали може? Парцалките трябва. Може го чакаш. Документ има ли? Къде тръгнал без документ? А? Айде, бе, къде се намира той, бе, братче, бе? В тая страна има ли закони или няма закони? А? Шамо и Перваза ще излезе! Ще излезе! Ще излезе! Ще излезе! Боже, тия мъже пощуряха на някъде. Няма да излезе ли? Къде се намира той? Перваз, утре ще му се чуди. Да, ще се чуди. Той по светло си замина, аз го видях. И аз го видях. Той не е балаба, веднага ще разбере. Но чакай, то... Заключил, Я, чакайте. И заключил. Браво, Ичо! Лъв си! Я полека да се не забучиш, бе. Иди лов, трябва. Гледай го като малко момче. Може да ни потрябва и за вътре. Хайде, отваряй. Охо, здравето за лосул кучето. Еми тогава, я да ударим по едно рамо. Дигайте от пантите. Дай, по едно рамо. Сега чакай. Браво. Чакай, полека. Браво. Чакай, братчет. Айде, мина, де. Чакай, бе. Един по един. Чакай ли се изтреп. Хай. Така си е. Я до отверките, бе. Ето. Да видим, да. Какво? То... мамка му. То е било включено, бе. Кой бе? Той бил тук. Кой вика си ще заминал? Върнало се кучето. Какво искате, бе? За какво сте дошли? Ай, става, бе. Чуеш ли? На теб се говори. Ставай. Ти къде се намираш да спиш, бе, човек? Не ти е ресторант Балкан Турист. Ай, ставай. Первазов, я ставай, опразвай терена.
На, обличи се. Стига си ме гледал, няма ме купуваш. Аз ще се оплача. В градската прокуратура ще видим. Първи на майната си. Що псуваш, бе? Що псуваш, бе? Аз съм вкарал човек в затвора за една майна. Ти ли? Ти ли? Аз сега. Да не взема и тебе да вкарам. Ти ли? Ти ли ще ме кажеш? Мене? Ти чуваш ли се какво говориш? Не ме слушай, бе, комшо. Освободи на човека парцела. А на мене кой ще ми плати труда, бе? Пето лято дядем и нощем. А камъните? Кой ще ми плати за тях? Ами ложето? Ами дърветата? Трябвало е с доктора. От него ще търсиш, каквото има. Що мъчи човек? Аз си на него мамицата му. Ти що псуваш, бе? Що псуваш, бе? Ти що псуваш, бе? Не столзвай си, казваме. Изхвърляйте всичко. Какво го гледате? Ще псува той! Никога не скайбачи му откашвам ръцете. Хайде, изхвърляйте всичко! Какво гледате? Ще псува той нога! Пускай! Пускай! Такой да ни пипа, чуваш бе! Чуваш! Чуваш! Ти кажа, аз... Помощ! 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 Що да кажа? Що да кажа? Няма ти издеме имуществото. Си го намериш отвънка. Помощ! Ти кого псуваш, бе? Кого псуваш, бе? Кого псуваш, бе? Гледай как ме охапа кучето. Посиля ми ръката. Помощ! Стомаха! Стомаха го удари! Удари го в стомаха! Вичо! Вичо! Тори му крак! Тори му крак! Вичо! Тори му крак, бе! Вичо! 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 Удари! Ще хапиш, ще хапиш. Трябва да се разбереш. Дай ми се. Стига! Аре, стига. Стига вече, Минчо. Аре, стига. Стига. Четири месеца ти виках. Первазов,
Викай си, парцалите. Первазо, опразвай терен. Ще слушаш. Мискинин с мискинин. Мри сега. Ти дойде акъл в главата. Я се върдете да не ви измокре. Айде. Айде да го вдигнем на кревата. Искаш ли камиона? Не мога. Пил съм вече. Аз като пия... Катерино! Айде бе! Аз, понеже утре рано ще ставам. Лека нощ. Кое му е? Една дамаджана носих. Виж, няма да се загуби. Ще му мине. Нищо ма няма. Правихме. Види бараки. Що се толкова блъскахме? За да излезем отдолу. Пак сме си ние.
имаш. Снежа! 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 Слушай, бе, свидетелите знаят, те ще докажат. Дойди и ще се яват съда и ще докажат.